Този гардероб с плъзгащи врати е изключително подходящ за тесни помещения. Корпусът е изработен изцяло от ПДЧ, а вратите са от стъкло. Както виждате, стъклото е непрозрачно, използвали сме лакобел и декоративни елементи с принт. Могат да бъдат различни картини. Има рафтове за съхранение на дрехи, кошница за аксесуари. Допълнително сме монтирали механизъм за съхранение на панталони, две големи чекмеджета с висока товароносимост. В тази страна има лост за съхранение на дълги дрехи, както и рафт за обемни предмети, куфари или одеяла. Този гардероб е изключително функционален и подходящ за вашето малко жилище или просторна спалня.